Дунавски кон е местна за България, но слабо разпространена полукръвна спортна порода коне, създадена в резултат на многогодишна селекция. Породата е създадена в конезавод край Плевен. В работата по създаването й, освен местни полукръвни и англо-арабски кобили, са използвани и кобили от породата Нониус, внесени от Унгария през 1893 година. Днес породата е доста слабо разпространена и статусът ти е рисков, застрашена от изчезване. Според статистиката към 2008 Година броят на представителите на породата е бил 750. Колко са животните днес? Официалните документи за 700 коня, което е много-много далеч от истината, реално има около 150 коня, които са дунавски коне. За да съхранят породата, през януари 2019 година група ентусиасти, отглеждащи, красивите животни създават Развъдна асоциация Дунавски кон. Вчера, между другото, беше седмата година. Станаха седем години, откакто си купих първите два коня. И двете бяха Дунавки. Аз имам само Дунавки. Дунавски коне. Хората е тук, колегите и други, гледат Дунавски коне от 15, 20 и повече години. Но е факт, че се е тръгвало, спирало и в момента ситуацията не е добре. Причината да има все пак 150, може би до 200 Дунавски коня е, че а, хората, които а, обичат дунавските коне, наистина ги обичат. Има хора, които си отделят от, а, от семейния залък, от, а, от финансовите средства за семейството, за да гледат един, два, три коня. И това е една от, това е една от основните причини. Нали, а, тази порода все пак да се запази в а, такова състояние. За мен е интересно да мога да и го язда. Аз се занимавам с езда. В смисъл обичам да язда. А, мъжа ми обича много дунавските коне и той ги като порода. Той държи да развиваме тази а, порода. Отглеждането на конета не е ли скъпо удоволствие? Не, ми и е доста скъпо е и доста ангажимент. Специално ние си се занимаваме с мъжа ми много ангажимент. И не го правиме заради да ние развиваме нали, породата, защото ги обичаме много. Но само любовта към грациозните животни не е достатъчна, защото качественото отглеждане на конете струва немалко пари на стопаните им. Те повече се отказват скъпо удоволствие, не могат да се занимават, никой не ги подкрепя и просто породата отпада. Всяка година. Това, което трябва да се направи, е да се работи професионално, за да се спаси и подобри породата, е мнението на Домощиев. С начините, които а, това се прави до сега, особено последните 10 години, а, това според нас а, това, няма това няма резултат и, и има прекалено много а, доказателства, нали, видими, че а, това не е правилният начин на работа и след доста говорене, след доста търпение, възпитание, решихме нали, да, да направим тази наша асоциация. Преди две години и в края на миналата година, края на декември, подадохме документите да бъдем към Министерството на земеделието, да бъдем признати като развъдна асоциация и да получим разрешение за, за работа с породата. За ситуацията с породата сме сигнализирали до сега с три писма до земеделски ни министр Танева, допълни до Мощиев. Друг проблем според него е, че все още не е ясен съставът на комисията по издаване на лиценза за развъдна дейност и от асоциацията имат притеснение, че в нея ще влязат хора, които нямат отношение към породата Дунавски кон. Ако продължава мълчанието и бездушието от страна на администрацията, следващата крачка може да е протест пред земеделското министерство, на който ще доведем и конете закамват се от асоциацията. Към днешна дата развъдна асоциация Дунавски кон има 25 членове, а в представената пред министерството 10-годишна програма за развитие на породата са включени много идеи и мероприятия, научихме още от Добромир Домошчев.